първо искам да поздравя всички католици, които днес празнуват Велик ден. Може би най-големия празник – Възкресението на Христос. Христос възкресе, наистина възкресе. Това е характерно, за разлика от Коледа, когато събират семействата, нали, на вечеря, на обяд, традиционно семейно вкъщи. При нас Великденския празник обичаме да сме навън, да се събираме с хора, може да обядваме някъде навън, пак се събираме приятели, познати, семейства, посещаваме родители. Разбира се, че католиците така и така по брой са малцинство в България, но като гледаме като цял свят, са мнозинство. Така че не се чувстваме някакси пренебрегнати, или защото нашия смисъл е Христос, който дава смисъла не толкова като бройка, колкото като силна вяра. В Южна България католиците са най-много и големите общности са в Пловдив, Раковски, Житница, Калояново. Празнуваме Великден по традиционния начин, боядисване на яйца, козунаци, събиране на семейства, божествена литургия, тържествена литургия, в която се обелязва Възкресението на Христос. Всичко, което е характерно и за православния свят. Обредът навсякъде, по целия свят, католиците по един и същи начин, нали, посрещат Възкресението на Христа. И където да отидат католиците в целия свят, където има католически църкви, по един и същи начин посрещат Велик ден. Както празнуват православни, така и католици в България. И тъй като, нали, нашите събратия православни днес празнуват Светница, искам да честитя и на тях.